Здравейте хора, аз съм Крисо от Marvel City TV. Сега ще имам епизод на FIFA Ultimate Team. Това ми е отборът и това са ми резервите. Нека да започваме. И така намерени. Добра връзка. Започваме. След тези екипи ще игра. Да се надяваме да не е силен отборът. Да видим. Английската лига, така. И да, горе-долу може да се каже, че е добър отборът, но да се надяваме да го биеме. Започваме на нашия стадион на Европарк. Трябва да си купим някой друг стадион. Турски съдия. Започваме. Ти полец. Ди Мария, да видим какво ще направи. Това беше... не знам. Коста. Шпагат от страна на Сабалета. Неговите играчи са доста изморени. Забелязах. Шут на Царич! Взех си Рахим Стърлинг, защото е много бърз. Но имам и... това беше много груба грешка на вратаря. Той си развя ръцете като барализа. Лошо започваме. Нещо зацепва връзката. Засада. Трябва да има засада тук. Той... много са изтощени играчите. Там ще ни е по-лесно. Защото имаме по-бързи играчи и са от пещина, не? Ди Мария. Да видим какво ще стане. Шут на Ди Мария, гол! Доста добър гол. Много силен шут. Така, равни сме. Още в 20 минута. Коста. Шут на Старич! Много слаб шут. Да видим как се справим тук в защита. Добре. Много дълго ме прати.
Диего Коста връща. Нищо не направи. Нищо, нали има корнер все пак. Да опитаме нещо сега. Ох, слабо е връзката, нещо малко лаги. Центриране. Нещо не стана. Аут. Айде. Много зле. Добре да е сваниш Тайер. Какво правиш? То се върти като... Добре, пас на Старич. Доста добър дрибъл, но... засада. Вижте просто Сако колко е изморен. Или Ериксен. Много дълго ме праща. Аз цикам леко на това. Много. Нищо важно, че не падаме за сега. А Спили, което също много му изборен. Той защо игра така, нали? Като спечелиш, нали? Или като вземеш коинс от един мач, задължително трябва да си купиш фитнеси. Шут на Старич! Града! Нищо не прави, басен се игра с тази глава. Нищо не прави. Но не все пак има засада. Слабо игра. Много слабо. Айде, фани го да е, фани го. Диего Коста. Много далечно центриран. Така, дали ще има контратака? Не, но ще има от моя страна. Старич. Извинете, телефона ми беше. Тук контратака дали ще има? Да, има шут. На Бентек е много изморен. Няма сила да ритне топката. Спили, което той ще се контузи още след малко. Тук съм, ами... Той е дал паузата. Сменява си... Вкара Рахим Стърлинг на място на Карлос Гил. След малко се върши по времето, да видим какви са ни статистиките. Според мен аз го водя по статистики, но сега ще видим. Дали ще има контратака тук? Не. Много грубо играе.
си го включа на мод, нали, атакуващ, защото трябва да отбележим още няколко гола, защото трябва да победим. Куртуа излиза. Виж сега колко силно мят Куртуа. Старич. Шута Старич право в ръцете на Чех. Нищо, добра защита. Джон Тери! Шут на Джон Тери! Диего Коста отбеляза гола. Джон Тери си заслужи този гол. Но, както и да е, може би ще почне също така кариера с някой английски отбор. Нали, отделна поредица ще бъде. Ох, този ме нагъна малко. Засада трябва да има, според мен. Нещо добра защита от Куртуа. Защити вратата. Това е важно. Джон Тери на Старич. Старич подава на Диего Коста. Да видим дали ще вкара Диего Коста. Шут на Диего Коста. Браво. Как може, бе? Така тъч има. Много съм изборени тя. Центриране на Старич. Какво? Какво стана? Наш тъч. Еха. Ще берем и джойстика и всичко. С този шпагат. Диего Коста. Шут на Диего Коста. Чех пак спасява. Центриране на Швайншайер. Така. Трябва има фал тук. Трябва. Да видим с кого ще го... С кой ще го биеме. С някой, който има, нали, добър пауър. Швайнштайгер не искам да го бия с него. Ди Мария. Не, това в... Доста добър всъщност фаул изпълнен от Ди Мария, но Чех си е доста добър. Ще се триграме с Ди Мария. Опа. Добре. Центрираме направо с Швайнштайгер. Нищо не стана. Нищо. Рахим Стърлинг. Шут на Рахим Стърлинг. Удари се от някой от защитниците му. Да направим една смяна. Вкараме Филипо Кутиньо. Също така ще вкараме и Мата. И Абамеянг на място на Старич. Някой с десен крак ще бие тук. Да, Абамеянг ще бъде той. Цъкаме така. Edge of Box Run. Така. Центрираме. О, лоша връзка тук. Но... да не се налага сега той да вкара гол, моля.
Моля. Yes. Връщаме на вратария, дано я фане. Че един път така си вкара автогол вратаря. Много лош тук сега. Шут на Сакум или на Бентеке, мисля, да. Бентеке е много изморен, той трябва да си губи момчето фитнес и... Абамеянг. Много добър Абамеянг тук. Шут! Много слаб шут. Не знам защо ги бият по средата. Центриране на Ди Мария. Пак Чехия спасява. Все още нищо не е свършило, но прави контратака. Рахим Стърлинг тук спасява положението. Стърлинг. Пас на Стърлинг. Мата. Шут на Мата! За малко. Нищо не стана, исках да изведа. Мисля, че беше... Не си спомням кой беше. Напарянето тук доста... Дали ще успее да ме изравни? Не, Кортуа е доста по-висок и се справя с тези положения. Какво прави Коста? Защо е подмяна така? Той е бък го мразя. Абамеянг, шут на Абамеянг! Много добър чех, много добър. Трябва да си го взема вместо Кортуа. Колко добър шут, какво спасяване. Центриране Кутиньо. Над градат, пак Абамеянг. Много е мощен Абамеянг, но нищо не му връзва. Там мисля, че така ще се завърши срещата. Зависи сега какво ще стане. Стърлинг. Сега вече става лошо. Ай! Не успя, не искам да даде. Това го изяждаме, бе. Малко че черен не ни пречи. Абамеянг си излигари малко. По-точно аз взема, карай. Центриране Ди Мария. Нищо не стана. Опа! Сега не стане в последната минута. Така завършваме, хора, само да видим матч фактите. 8,6 рейтинг за Куртуа. Да видим колко спасявания има. 8 спасявания. Колко шута в точността имаме? Коста 3 от 3, Абамеянг 3 от 4. Така... 1400, доста добре. Аз имам 20 шута и 13, нали, във вратата. Той има 11 шута и 6 във вратата. Притежението е в моя страна. Шпагатите те са в моя страна. Фаловете сме 1 на 1. Корнери 7 за мен, 3 за него. Така 65% за шут, където, нали, в точност от всичките шутове. 54 за него, така, нали, пасовете 69. Тан. И така завършва епизода. До